Здравейте, изключително ми е приятно да съм във вашата компания и сред тези плакети и сертификати, които удостоверяват прекрасното представяне на възпитаниците на Общински детски комплекс Петрич в Италия. Емоция, преживявания, настроения и, разбира се, отличия. Абсолютно, да. Точно така беше. Ние се представихме в три направления, три клуба. Участвахме в фолклорния танцов състав към ОДК Петрич, клуб Мания и музикалния клуб. Беше невероятно. Големи емоции, големи преживявания. Взехме участие в този хубав фестивал, който беше в Лидо Диезоло. И децата наистина бяха много щастливи и доволни, както и ние от тях. От това, което те са постигнали заедно с вас, разбира се. Вие с какво се представихте, вашия клуб? Танцов клуб Мания се представи с 4 танца. От така най-много горда и доволна съм с момичетата от танцов клуб Мания, тъй като във всички танци се представиха блестящо. Те работиха усърдно, неуморно преди да заминеме за Италия. Представихме танца Жотем. Поздравявам ги за това, че успяха така добре да го направят този танц. Представихме си танцът Пробуждане, представихме и танцът Преди изгрев. И искам да поздравя всички деца, но искам да поздравя специално Михаела Тимова, която се представи с солово изпълнение. Тя танцува кей-поп танц. Наистина, децата ни са прекрасни, децата на Петрич са прекрасни, децата на ОДК са прекрасни. Поздравявам ги, благодаря им, на родителите, на тях. Наистина, имаме с какво да се гордееме. Господин Дариджиев, и ваши възпитаници са превзели сцената на фестивала в Италия. Разкажете ни. Музикалният клуб участва в фестивала Венециански нощи с една програма етнофолклорна, т.е. това са наши популярни песни, направени с по-модерни аранжименти. От гледна точка на това, че ние знаехме, че се готвихме доста дълго за този фестивал, тъй като ние го готвим отдавна, преди участието. Всички бяха облечени с носи традиционни за нашия край и въобще за българския фолклор. Петима солисти се представиха: Ралица Кандърчиева, Георги Ковачев, Димитрина Кацарска, Мария Георгиева и Александра Падарска. Представихме една фолклорна палитра от различни песни с модерно звучене, български популярни, което направи изключително сериозно впечатление както на участниците, които бяха в фестивала, така и на гостите на фестивала. Там има много гости от най-различни страни и всъщност това е един много голям международен форум. Успяхме да заинтригуваме хората, защото нашия фолклор по принцип ги заинтригува от гледна точка на самата музикалност, на самите носи, костюми и така нататък, които са си уникални сами по себе си. Представихме се страхотно. В втората вечер вече представихме една обща песен, всичките пяха заедно. Много хубава песен българка, пак бяха с носиите облечени и така много добре направено всичко да изглежда, за да може да впечатлим, а и всъщност да покажем красотата на нашия фолклор и на нашата музика, и смесена с различни по-модерни стилове, това, което всъщност много се котира в момента и се харесва по принцип. Нали? Фестивала много хубав, един чудесен голям международен форум с много участници, с страхотна организация. Меният опит, виждат на какво ниво сме ние, виждат много различни нюанси от другите представяния, смисъл като от фолклора на други традиции, участници и традиции и така. И най-важното, че си прекараха чудесно и може би това ще остави много трайни дири в тях дълбоко, защото това си е едно сериозно участие и това е пътя, участие в международни фестивали, за да може да надграждаме и да надграждаме това, което сме създали и да го представяме на едно добро ниво на различни международни сцени. Творците, тяхната така представа за осъществено творчество е сцената и публиката. Разбирам, че фестивалът е бил с прекрасна организация, много участници, но в това число и голяма конкуренция. Въпреки всичко, плакетите и сертификатите показват, да, и говорят сами за себе си, че вие сте грабнали не само публиката, но и журито. Абсолютно, да, точно така е. Да, наистина имаше от много групи, от различни, имаше много български групи също така, искам да кажа.
Ние заложихме на нашия си фолклор, Пиринския край, имахме едно шопско изпълнение.